Здравейте, мили хора! Как сте? Днес съм тук, за да попитам всички, които говорят за Башар и други духовни водачи, но не и за Мухамед. Днес светът е пълен с гласове, нали така? И всеки ден изникват нови духовни учители. Хора, които говорят за енергии, за съзнание, за извънземни послания, за вибрации и за нови епохи. Много хора също така слушат Башар, Абрахам Хикс, Крион и други канали. Така наречени висши съзнания, в кавички. Но, забелязали ли сте нещо? Никой не споменава името на кого? На Мухамед. Човекът, чрез когото Бог разкри едно от най-светлите послания в историята на човечеството. Защо се случва всичко това? Защото светът днес търси духовност без истината. Днес хората искат духовност, но какво? Но не искат истината. Те искат